И това, което случва в момента, е това е Брюселс. Административният център на Европейският съюз. И те казват, че в Ел Салвадор е диктатура. Виждате полицаите, за какво става на въпрос, и виждате камиона там, цистерна или как се води, и буквално разпръскват хора с струя с вода. Виждаме ги, виждате как бяха щитовете с бухалките. И буквално идва тук и с струята с вода разпръскват протестантите. Между другото, съм бил тук в Брюсел. Той не е много голям град, много малък град бих казал. И съм бил тук, точно ето тук. Да. И. Само сега нещо друго търся. Ма не мога да разбера, защо не го виждам. Ей, объркам се от твита. Но имаше още един твит, в който показваше... в Брюсел показваше такова... протестите. И... Ето, ей, това е клипа. Днеска в Брюсел, 24 януари, сега съм 25-ти, тук ще започна деня. Гледайте за какво става въпрос. За какви протести. Гледайте за какво става въпрос.